Здравейте, ние сме Анди, Катрин, Лора и ние от 5 клас и днес ще ви презентираме части на речта. Наречие. Наречието е неизменяема част на речта, има само една форма, която пояснява глагола. Наречието може да се сгреши с прилагателното име. То пояснява глагола, а прилагателното име пояснява съществителното. Някои наречия съвпадат с формите на прилагателните имена за среден род единствено число. Някои наречия могат да се степенуват. Видове наречия. За време, кога и примери за това са скоро, отдавна, рано, късно, утре. За място, къде, близо, далеч. За количество, колко, малко, много. За начин, как, бързо, бавно. Други примери са интернетът дойде бързо. Как дойде интернетът? Наречие. Извърших бързо движение. Какво движение? Прилагателно име. Той постъпи умно. Как постъпи? Умно. Наречие. Той взе умно решение. Какво решение? Умно. Прилагателно име. И примери за степенуване наречия са по-късно, най-късно, по-рано, най-рано, по-красив, най-красив и така. Наречия изписани с малко тире. Напред, назад. Нагоре, надолу. Наляво, надясно. Полека, лека. Току-що и навън, навътре. Други примери за разделно писане са от време на време, от край на край, от горе до долу, от тук до там. И наречията, които произлизат от прилагателно име, завършващи на нен, се пишат като тях с двойно на. Непостоянно, монотонно, постоянно. Местоимения. Местоимението е самостоятелно изменяема част на речта, която замества име, съществително, прилагателно или числително. Някои местоимения имат форми за лице, число и падеж, а някои се изменят и по род, а някои се членуват. Тук сме показали една таблица на показателните местоимения. А тук имаме примерни таблици за възвратни местоимения, лични местоимения, въпросителни местоимения и притежателни местоимения, като някои от тях още не сме ги взели. Обобщителни местоимения, отрицателни местоимения, относителни местоимения, неопределителни местоимения, от които тях също някои не сме учили. Тук имаме примери. Например, Симеон обича да спортува. Той играе футбол често. Любовта на поета е огромна. Тя извира от сърцето му. Любовта на поета извира от неговото сърце. Мария ми даде нейната книга на заем. Иван взе книгата й. Всяко дете обича да играе. Който лъже, върши зло само единствено на себе си. Причастие. Причастието е нелична глаголна форма, която може да има различно време, като минало несвършено и минало свършено време. Също така има и различни видове, които са деятелно и страдателно. В съвременния български книжовен език различаваме 5 вида наречия. Сегашно деятелно, минало свършено деятелно, минало несвършено деятелно и минало страдателно идея причастие. И съм дала пример с минало свършено деятелно причастие и спомагателен глагол съм в сегашно време и примери за единствено число и множествено число. Два примера съм дала, но произведената книга ще излезе на пазара на 8 май и заспалата принцеса се буди от 100 годишния си сън. Предлог. Предлогът е неизменяема част на речта, означаваща отношение между нещата, за които говорим. Може да означава отношение за време, място, принадлежност, причина и други. Примери. Къде се намират едно спрямо друго? Момчето търпеливо чакаше баща си зад училището. В каква връзка са едно с друго? Тази раница ми е позната. Тя е на Ани. Като служба на изречението, предложите свързват глагол и съществително име. Също така, предложите свързват едно съществително име с друго. Примери. Ще ходиш на почивка. Това цвете е за баба. Важно. Предлогът винаги стои пред съществителното име. Местоимение или съчетание от прилагателно и съществително име. Видове предлози са А. Едносилични, В. В. О. С. Или с. У. До. За. Из. На. По. Към. Под. При. През. След. Край. Чрез. И така нататък. Б. Многосилични. Вместо. Върху. Извън. Или изпод. Между, насред, откъм, посред,
според, спрямо, срещу, въпреки, около, помежду и така нататък. В. Прости. Съдържат само една морфема, без В, до и с над под. И Г. Сложни. Съдържат повече от една морфема. Те образуват чрез свързване на предлог с друг предлог. В плюс сред, всред. Предлог се съществително. С плюс по плюс ред, според. Предлог с наречие. Из, извън. Благодаря за вниманието.